любов или кафе, или любов и после кафе? Любов и кафе, ако няма кафе, само любов, по-добре да няма кафе. Какво, как вървят проектите ти? Смисъл, какво ще правиш след това? Някакъв албум? Няма ли да събереш всичките парчета в едно или още е рано да мислим за такива неща? Ами те са почти са събрани и съвсем скоро, скоро, другата година ще го видите. С много добри музиканти съм работила. Например с кои? Например с Момчил Колев, с Николай Румов, с Георги Станев и Иво Чалъков от Gravity Call. Георги Станев стана и музикален продуцент на албума ми, за което съм много благодарна. Заедно направихме и няколко песни по моя музика за първи път. И мисля, че понеже песните са от различни автори, което им дават цвят, но са направени като аранжимент само от Георги Станев от Gravity и Иво Чалъков китара, много по-завършено ще звучи целия албум. 2011 е съвсем наблизо. Къде ще празнуваш нова година? Коледните празници ли е тайна? Ами обикновено Коледа винаги вкъщи. Сега с този малък нов член на семейството ни. Винаги прекрасни нови години. Той почна ли да пее? Почна, да. Ама съвсем сериозно. Почна да пее, да. Има предпочитания вече. Как ще ставаш рано, може да водиш сутрешен блок заради него. Естествено, мога да водя денонощен сутрешен блок. Пожелания към феновете ти на Music Space? Много, много хубави спомени да си оставят всеки един ден, за да има след време за какво да говорят.